Започва. Сред тишината в топлия прозирен мрак се водеха приятелски разговори. След десерта всички седяха около масата, приказваха за хилядите дреболии станали през деня. Тя го обичаше, доколкото можеше да обича един задоволен егоист, и той сякаш и отговаряше със същото чувство. Човек би ги взел за стари приятели, които са се опознали до глъбините на душите си и са убедени в неизменната си дружба. Тя по-нервна и по-податлива на вълнение, трябваше непрекъснато да играе ролята си. И я играеше съвършено благодарение на изкусното лицемерие, което я бяха възпитали. Близо 15 години бе лъгала, като задушаваше поривите си и проявяваше неукротима воля да се показва мрачна и безволна. Изгледах резултатите от хистологичното изследване и се оказа, че става въпрос за карцином на млечната жлеза. Живееше на втория етаж в голяма нова къща. Един богат търговец я бе настанил там, като предплати наема за 6 месеца. Тя спеше по корем, притиснала с голите си ръце възглавницата, в която беше заровила пребледнялото си от сън лице. И изведнъж тя се стресна и се събуди. Погледна втората възглавница до нейната, където още се очертаваше неистиналата, оставена от нечия глава в длъпка. 5 месеца вие ще бъдете на химиотерапия, след това лъчетерапия и всичко както е по регламент. И затова трябва да имате много кураж. И аз ви пожелавам да имате много сили за напред. Там, на най-високата кула на този храм, между два букета от лилави гладиоли, имаше квадратен аквариум с малък декоративен алпинеум, в който две златни рибки плуваха в безкрайни кръгове. Говори с доцента. Всичко ще е наред. Всичко могат да облегчат, единствено за косата няма да могат да направят каквото и да било, но... Това да ти е проблема. Нищо. Ти ще справиш, нали? Ще се справя. Ама тук стана много хубаво. Да, много е красиво. И гледката е страхотна. Само да не си тук. Ти, където и да попаднеш, много си те бива. Да създаваш така атмосфера. Ще си лежиш тук, всичко ще е спокойно. Айде, не прекалявай.
Тръгвай. Добре. Александрина, обичам те. Аз също. Добър ден! Добър ден! Тя и куковичката е болна. Вие за химиотерапия ли сте? Супер ти въпрос. За химиотерапия. Предполагам, нямате нищо против цигарите. Не понасям цигарен дим. Леле, ще трябва да отварям прозореца. Ако ще пушиш, ще те помоля да ходиш до туалетната. В смисъл? За да пушиш. В туалетната. Чудо ти се как четеш от книга. Аз книги четях само в училище. В смисъл, истински имам предвид. От лаптопа ми е много по-лесно. Аз пък въобще не мога да разбера тия, които четат от лаптопи. Книгата, не я ли пипнеш? Не знам. Ти на колко години си? На 29. Аз бях на 29 преди 10 години. Я дай се запознаем. Аз съм Жана. Приятно ми. Приятно ми е. Александрина. На теб колко ти назначиха? 7? Да, бе, мамка му. Колкото толкова. Това нали било част от борбата. Каква борба? Никаква борба няма. Що е, нали викат силни бойци, това нова? Айде, моля ти се. Денем ставаш, обличаш се, ходиш. Усмихваш се. Просто си вършиш работата. Хората казват, тя е силна. Вечер. Обаче, като си лягаш и няма хора. Душичката ти се тресе от страх. Здравейте, дами! Аз съм сестрата. Ау, не знаех, че в България има мъже-сестри. Пълно. Е, сега ще сме готови. Жана? Тук. Дами,
Това беше от мен. Оставени професионално. Сега стойте спокойни и се наслаждавайте на коктейлите. Двубоят започна. Без дума, без вик, без обида. Ясно ли ти е, че принципно в болниците не се пуши? А за това колко е вредно, изобщо не искам да ти говоря. Добър боц, дами. Just how are we today? Хубава прическа. Не се чувствам добре, извинявай. Все някой някъде не се чувства добре. Ето, Емил Лозола не е умил зората. Слушай. На 25 години Зола започва да ухажва шивачката Александрина Мелей. Александрина и Зола се женят 4 години по-късно, но имат проблеми в секса. Признава, че е изкушен от мисълта да се пъхне в леглото, с което иде младо момиче. Слушай, сега идва най-интересното. През 1887 година неговия живот се променя невероятно. Той се подлага на диета, отслабва. Няколко години по-късно среща Жан Розеро. Тя е 20 годишна, стройна, тъмнока и е силно изненадана от вниманието на известния писател. Зола се влюбва светкавично в нея и я настанява в един апартамент. Да. Наистина много странно. Thank you.
Настилката навън изсъхна. Свеж вятър нахуваше в галерията през стъкления покрив. Прогонваше топлия въздух, полюшваше цветните фенери, светлините гирлянди и гигантското изкрящо като фойерверк ветрило. Това е. Изгубихме си реквизит. Сега сме чисто голи. Не, повече от чисто голи. Болна може, но бледа никога. Всичко е част от играта, Жана. Това е... една игра. Онзи се е скрил за тъгъл и дебне. И само да види, че си забрави очната линия. И хоп, штрак! Те хваща и! Никога не забрави очната линия, Жана. Никога не бъди бледа. Непростимо е. Да започне кукленото шоу. Boy, I'm on the wrong side. I see strangers at night. No one ever knows the way I feel when I look at you. Maybe on my wrong side. Let the city shine with its many lights. All I see is the flame of night. And you're crushing me down. Оглупаците, точно като добри малки ученици, бяха изплашени до смърт от всичко, което ги бяха учили, че е грешно. Как си, Жана? Страх ме. Ако бях умряла, щеше да е поне 5 пъти по-добре. Е, как го изчисли? Кога си умирала, че знаеш? Веднъж в планината. Далечното минало. Колкото е било далечно. Да не си била алпинистка като бебе. Ма ти се ме тапиш. Това е супер яко. А значи имаш сили. Паднах от скала. Така като паднах и усетих. За смъртта става въпрос. После лежава в корито половин година. Смъртта. Ми никак.
викаш си, аз са в рая ли съм или в ада? Започваш да премислиш целия си живот и всичките простоти, които си сътворил. Съвсем честно си признаваш всичко. И правиш предположение къде точно са те изпратили те. А ти много простоти ли беше сътворила тогава? Тогава не. Сега? Сега не знам. Виждам се с един мъж. Обаче е женен. Първо на жената вамп. Всички жени са вамп, драга. В случая не мога да се разкъсам на две, нали? Тя е любовница на женен мъж. Тя е якъв. Вам. За съпругата на женения мъж. Обаче, съпругата на женения мъж е... Не знам... Е някакъв вампир. За любовница. Добре, айде, виднете първо и ще ми кажете си малко. Пияци. Пияци, кръвчицата. Една на друга. Заповядайте. Знаете ли кое е най-хубавото? Най-хубавото в цялата история? Че дали не се познава. Добре, баси. Той всяка сутрин се събужда до нея, а до мен никога не се събужда. Представям си и сутрин как пият кафе, той сигурно и се усмихва. Правят общи планове за бъдещето. С мен прави само планове за час и място. Да, миличка, защото любовницата си е само любовница. Секс! Александрина, очудваш ме. Да не те питам от кой лагер си е баси. Със сигурност сме от две различни. Винаги има умни хора, които ти обещават, че всичко ще бъде наред, ако само малко се разкриеш. И ти се подвеждаш. Страдаш толкова много от това, което съществува, че пожелаваш това, което не съществува. Виж ме, мечтая като глупак. Не, нито едно от нещата, които искаме да видим, изобщо съществува. Знаеш ли, Жан? Има едно време двама страшни мръбователи. Единият венецианец, другия, да речем, англичанин. Ей, какво искаш да ми кажеш тази история? Слушай, сега няма да ме прекъсваш. И те двамата били кръвни врагове. Не може ли се понасят? И двамата били пленени от чужди пирати.
И после и двамата били приковани като гребци на пиратска галера, един до друг. Старинен военен дървен кораб, на който гребците били затворници или роби. В един ден галерата била нападната от други пирати. И двамата преди това се чудили дали да гребат заедно. Обидно им било някак. Обаче сега вече разбрали, че за да се спасят, трябва да се напънат и да гребат яко. За да оцелеят. Разбрах. А я аз да попитам. Мен някой питал ли ме дали искам да се влюба точно в този мъж? Нали не мислиш, че не става ей така, онче-бонче по желание? Хайде, забрани ми, забрани ми, забрани ми да го обичам! Не мога, не мога да не го обичам, разбираш ли? Обичам го! Обичам го и продължавам да го обичам! А той обича ли те? Не! Той обича жена си. 15 години се заедно я обича, личи си, обича и продължава да я обича и винаги ще я обича. А аз какво? Аз съм нищо, аз съм някаква тайна. Нищо, разбираш ли? Нищо! Вече дори и деца не мога да имам! Нищо! Нищо! Заскита доволен от резки и благоприятен обрат, който го отведе от ужас в покой. Защо си го позволила това, Жана? Защо си се разболяла, Жана? Ти си глупачка. Раката болестта на глупаците. На тези, които лошо управляват живота си. На всички, които играят неподходяща роля и някакси се примиряват с нея. И аз съм глупачка, Жан. Може би нямаше да съм тук, ако честно си признавах, че всъщност много приличам на теб. Избягах, обиколих двора, намерих люляк. За теб са. Защо? Защото те обичам. Стори им се, че някой ги прикова към пода. Няколкото секунди, през които бяха слезли по дървената стълба, им бяха достатъчни да ги осени като мълния мисълта за последствията от подобно признание. Какво мечтаеш?
Замечти ли време сега, Баси? Та за какво мечтаеш, казваш? Искам да живея в края на 19 век. Цепелини, парни машини, приключения, откривателства. Представяш си какво е било тогава? Колко динамично е било всичко? Представяш си как се чувства човек, който току-що е открил нещо, с което лично той променя света? Защото въпреки гениалния си мозък и то човек като всички нас, мисля, 100% прави глупости. И изведнъж прави нещо велико, с което вече нищо не е същото. Е, това искам аз. На всичките простотии, които ги правя, искам да направя едно едничко нещо. Обаче да е добро и да е адски значимо. А ти? Тя беше готова. Усети пулсиращия му любовен жезъл. И жадно впи устни в изгарящата му плът. Той нямаше търпение да проникне в нейната топла, любовна пещера. Я кажи, Жана, ти и твоят любовник правите ли такава любов? Любов, любов. Всичко зависи от гледната точка. Накрая, коктейлът е един и същ. Един и същ, казваш. Жана, хубав ли е твоят любовник? Висок, риж, с много френско Р. Александрина, обичам. Искаш ли ти го покажа на снимка? Много искам. Здравей, живот, любов моя. Здравей, живот, любов моя.